Неделята наново продължава с историята на един българин, който успя да извоюва голяма спортна победа, макар и не за страната ни. Пламен Константинов изведе волейболния отбор Локомотив Новосибирск до първата титла в историята на тима. Българинът получи огромно признание за положения труд. Той беше избран за треньор номер едно в руската суперлига. За успехите зад граница, какво му е дал и какво му е взел волейбола и за проблемите в националния отбор на България, разказва Валерия Видева. Като състезател сте били шампион 7 пъти. Сега за първи път като треньор, колко различно е усещането? Не различно. Различно, защото както всяка първа титла винаги е по-специална. Но и въобще работата треньорската с състезател няма нищо общо. И в общи линии, ако състезател може да получава, може би през цялата година някакво удоволствие от играта, то треньорите се мъчат в общи линии, докато не постигнат някакъв резултат. Постоянството ли се оказа ключовото в този сезон? Да, това беше най-силното ни оръжие. Ние не направихме с минимални изключения почти никакви спадове в годината и това направи разликата. Другите отбори имаха колебливи изяви, изиграват един силен матч след това по-слаб, докато ние бяхме най-стабилният отбор през годината и това не е случайно, че за мен редовният сезон е много показателен, защото той показва една стабилност и не може да го спечели случайно. Пламенната реч на Константинов към играчите на Локомотив Новосибирск по време на матч от редовния сезон се превърна в истински хит в социалните мрежи. А от клуба пуснаха в продажба и тениска с култовото изказване на специалиста. Сията ни ваша патрушка, а тренер Не винаги, говорейки спокойно и навие, обръщайки се към тях, ще предизвикаш нужната реакция. В крайна сметка, това е война. В мирно време воюват спортистите. Така че понякога път се търси и емоция. Емоционално да събудиш отбора си, да реагират, дори да реагират към теб. Въпросът е да има реакция. Тази реакция, тя може да е негативна. Дори могат вътрешно да... Както се казва, да ти теглят една. Понякога и емоциите вземат връх. Хвърлянето на папката, тя е летяла в различни посоки. Аз мога да кажа даже, че помощника ми, който беше в национална бой, дълги години бяхме и заедно, Алесандро Пироли, даже ми беше направила една папка, която беше метална, за да може да се слага и таблета в нея. Но след като полетя по него тази папка и т.е. мина покрай него, още на следващия матч ми върна старата леката пластмасовата и каза, размислихме, че онази не е подходяща. От средата на 90-те до сега емблематичният номер 17 прекарва по-голямата част от времето си зад граница. Нови отбори, нови държави и нови езици. За него това отдавна се е превърнало в начин на живот, със своите положителни и отрицателни страни. Много често срещам хора, които ми казват, ех, завиждам ти как обикаляш, пътуваш си постоянно. На мен ми е омръзнало това нещо, писнало ми е, защото като играеш, особено в Русия, примерно, с тия разстояния, това е само полет и ние правиме по 70-80 полета за 8 месеца. Нали се сещате, че това е всеки 3 дена, един куфър, летище, матч, пак събиране на куфъра, летището и в друга дестинация. И в един момент на човек му описва и става дотежавано. Не е леко, но на мен ми харесва. Аз не мога без... Няма, сигурно ще ми е трудно без този адреналин, без тази емоция, с която сме свикнали. Спортистите, така ни е работата. Това ме държи жив. Така че аз си харесвам професията, харесвам си живота. Понякога път ми липсва така да поостана малко да съм в България. Си видя с баща ми, си видя с брат ми, което ни се случва по-рядко, но в крайна сметка пълно щастие няма. Повече ви е дал или повече ви е взел волейбола? Повече ми е дал. А какво ви е отнел?
отнел ми е личен живот. Личен живот, семейство, може би. Имал съм някакво шансове, но може би и до някаква степен, не само заради волейбол, но и волейбол е спомагал да не си на едно място, но пак казвам, пълно щастие няма, независимо от всичко, аз си харесвам живота. Повече ми е дал. Константинов беше треньор на мъжкия ни национален отбор в продължение на 4 години. Единственото, за което съжалява, е, че не е успял да види представителния ни тим в своя пълен блясък с най-силните български състезатели. Постарахме се да направим максимално това, което беше възможно най-добро. Не винаги сме успявали да постигнем целите, които са ни поставили пред отбора. Аз в интерес на истината дойдох като треньор, станах треньор на националния отбор не по собствено желание. И не съм избирал момента. Момента беше, ако трябваше да избирам, това не беше момента, в който исках да ставам треньор на националния отбор. В някаква степен се повлиях от желание на състезатели, може би малко емоционално свързани с някои момчета, с които съм играл. Нали, се съгласих, макар че въобще не ми е било цел тогава. След това направихме едно добро европейско първенство в България, на което отново се почувства този пламък и тази любов към волейбол. И може би 10-на дена България беше волейбол. Завършиха едно световно първенство в България, което имаше и хубави моменти, и разочарования. Не можахме да изпълним голямата си цел да се класираме за финалите в Италия. И в крайна сметка аз считам, че в този формат с тези състезатели трябваше да има някаква промяна. Трябваше да дойде друг треньор. Не бях аз повече. Не бях аз човек, който с този състав може да даде някакви резултати. За него в спорта демокрацията не работи. За да се върнем към славните времена на българския волейбол е необходима голяма промяна. Трудно може да намери допирни точки между 17-те години, в които той е защитавал фланелката на националния отбор и настоящето. Това са две различни планети. Няма нищо общо. И това поколение, което расте сега, няма нищо общо с това, което как сме възпитавани, как сме учени, как сме тренирани. Нали, това са много различни неща. Всичко е една грешно разбрана демокрация. Това е най-проблемното, защото демокрацията не е за всички. В спорта още по-малко. Нали, тя трябва да е малко по-ограничена. Тази демокрация в спорта не работи много често, защото не може да е само свързано с желание. Когато искам и когато не искам. Когато се сблъскаш с такива неща, в един момент си казваш, че няма смисъл. Разбирам, че контрастът е много голям. Финансиране, това, което получават състезатели по клубове, нали, в националния отбор. Но тогава поне да не излизаме и да не демонстрираме един фалшив патриотизъм. Ах, как аз за националния отбор винаги. Аз, да, за българската публика, за България. Такива фалшиви лозунги е пълно с такива, нали, не само в волейбол, говоря въобще и в спорта. И в следващия момент, като се изключат камерите и се започва обратната страна, ама аз клуба ми, там договора ми, ами аз не мога да рискувам. Има ги и този момент и състезатели, дори даже да не го кажат, те го показват. Нали, при най-малкия риск от някаква травма, се дърпа ръчната и вече се тренира и играе на други обороти. Убеден е, че вината е обща. В тази ситуация, когато нямаш силна икономика, трябва да има държавна подкрепа. И тази държавна подкрепа трябва да е адекватна, за да търсиш някакви резултати. В момента държавната ни подкрепа, макар че имаме премиер, който е спортна личност. Това няма спор. Нали, обича спорта, но ще кажа така. Ние имаме Министерство на спорта, но то е недофинансиран. С тези средства, които получава Министерство на спорта, не може да провежда нормална политика. Когато Министерството получи едно 0,5 от брутния вътрешен продукт, тогава то ще може да провежда някаква политика. Да се изчистят и да се изберат 10, 12, 15 спорта, максимум, които да се финансират, но да се финансират както трябва. В момента това е запълване на дупки. Даваме тука малко, даваме там малко, само и само да няма недоволни. Нека да има недоволни, но да има и доволни.
спортните хора, първото нещо е, ще трябва да, да търсиме лоби, трябва да търсиме хора, които да ни подкрепят в това. Че ние не искаме някакви чудеса, но след като имаш Министерство на спорта, това означава, че това е една приоритетна политика. Не е възможно с тези средства, които има, да се конкурираш с големите държави. Ние искаме да сме конкурентни на една Италия, на една Полша като национални отбори, на една Франция, на една Русия. Е, как, добре, как да се случи това нещо? Организацията на спорта струва пари. Не казвам, че всичко е пари. Но когато разликата е, буквално казвам, 50 пъти по-голям бюджет, не 2, не 3, не 5, 50 пъти. Тия държави имат 50 пъти по-голям бюджет на федерацията. Националните състезатели взимат по 700 лева. Като не са се класирани на Олимпиада, като се класират на Олимпиада, ще взимат 1000 лева на месец. В този период, в който играят. И 700 лева, според вас, логично ли е да взима един национален състезател? Толкова му е заплатата. Няма застраховки, което е най-важното. Ако има едно нормално финансиране, ще направиш поне застраховки и им застраховаш до някаква степен договорите. Тогава той няма да се страхува, че като играе в национален отбор, ще си загуби договора в чужбина и може би ще имат с по-голямо желание и влагане ще играе от национален отбор, така че както има проблеми от страна на състезателите, така има проблеми от страна на федерацията, на ръководителите на спорта въобще, на министерството, защото федерацията не може да се управи.